Здравейте, скъпи приятели! В днешното клипче искам да ви покажа една клиника, дентална и естетичен център Капитанови. Уникални са. Само още веднъж ще кажа дентален и естетичен център Капитанови. Много се извинявам за първото недоизказване правилно. Уникални са. Можете да видите. Качват снимки. Това е доктора. Мисля, че това е зъболекаря. Уникални са. В смисъл, аз ходих там точно един път. И всъщност мога да кажа, че ходих на интервю за работа. За масажистка. И не знам какво ще се получи, дали ще ме вземат или няма да ме вземат. Но пък, все пак. Семейство Капитанови. Всъщност аз се запознах само с жената. Уникална жена. В смисъл много добричка, много усмихната. Доволна съм. Тук има телефон. Аз само ще го покажа, който можете да си запишете час за хиалурон, ботокс. Сега ще ви дам и точния адрес, къде се намират. Чакайте само да видя. Вижте, може да видите, аз го изписах тук, за да ви е по-лесно да го видите. Драма 1 са за сега, а после ще бъдат след месеци и нещо ще бъдат на казармата. Сега са на драма 1, уникални са, можете да отидете и да си направите, в смисъл да ги попитате какво правят точност. Мисля, че правят зъбки. Мисля, че хиалурон, ботокс, косметични процедури, мисля, че правят. И така, това е от мене. Надявам се да ви харесва това, което съм ви показвала в този път. В смисъл, това е първи път, в който показвам нещо, в който аз съм вау. И харесвам нещо. Знаете, че аз или не знаете, че аз съм крайния критерий. Знаете, че на мен ми беше за първи път интервюто, защото другия път съм била по програма и съм нямала интервю за работа. И ми беше малко притеснено, обаче не го показах. В смисъл, показах го, но в началото, докато отида до там. Вече притеснението от там се изпари.
Скъпи приятели, само искам да допълня, че да не ми пишете после това реклама ли е, платена реклама ли е. Не са ми платили хората за тази реклама. Аз реших сама. Също така бих искала да се извини на семейство Капитанови, ако съм направила грешка с това да направя рекламата или пък съм объркала нещо в говоренето. И така, скъпи приятели, чао и до следващия път.